Здравейте, на 12 юни започва новата седмица, започва и предаването сутрин с нас на телевизия Загора. В днешното издание, както обикновено във всеки понеделник, се опитваме да каним народни представители, които са от Старозагорски избирателен район, за да ни разкажат какво са правили през седмицата и какви нови инициативи са подели. В първата част на предаването ще ни гостува депутатът от ГЕРБ Радостин Танев. Във втората част отново депутат от ДПС в случая. Става въпрос за Халил Летифов, с когото ще говорим във втората част. Така че останете с нас. Надявам се, че тези теми ви интересуват. Сега добър ден, на господин Танев. Здравейте. Една тема, която всъщност тръгна по медиите, свързана с законодателни промени именно от страна ГЕРБ. Ще кажем, че става въпрос за Закона за движение по пътищата и поредните поправки, които ще се случат по предложение на ГЕРБ. Но преди това да ви попитам, тъй като имаше доста критики от страна на опозицията за това, че парламентът не работи, че няма законодателна дейност, че някои комисии дори не са се събирали и заседавали. Какво отговаряте на това? Това е една тема, която доста така се тиражираше и колегите от БСП успяха да привлекат мнението внимание върху нея. Не мисля, че има нужда да вадим чистата статистика, която показва колко са законодателните инициативи, които управляващи, т.е. ние сме подали като в... А има ли такава статистика? Има, да. Към миналата седмица това, което показваше, беше, че мисля, че ние бяхме подали около 6, около 5 законопроекта. Те три всъщност, но те смятат като тяхна активност това, което правят с предложенията за временни комисии, които дадаха и така нататък. Но това не е най-важното. Не е най-важното кой колко е дал като законодателни инициативи. Въпросът е, парламентът работи ли? Парламентът работи изключително на високи обороти. Какво прави като работи? Аз мога да ви дам пример с комисиите, в които аз членувам. Комисията по транспорт, чието председател е господин Летифов, комисията по външна политика. Имахме няколко извънредни комисии вече на комисията по транспорт. Извънредни заседания имате предвид на извънредни комисии? Извънредни заседания на комисията. На тези постоянни комисии. На постоянните комисии говорим, да. В които обсъждахме различни законопроекти, както закона за движение по пътища, така закона за концесиите, който също е доста актуален към момента. Така че парламента работи. Активността не е толкова важна, чисто колко подаваш като... Колко законопроекта си подал. Важно, това не е ли важно? Важно е, но смятам, че е много по-важно какво е качество на тези законопроекти, защото това, което направиха колегите от опозицията, всъщност е едни законопроекти, извадени малко така от прахта, от миналото народно събрание, които се вкарват отново, които трябва да се обсъждат. Голям дебат стана върху законопроекта, който беше за жестомимичния език. Това е законопроект, трябва да кажем, че е на БСП. Да, законопроект на колегите от БСП. Безспорно имаме нужда от такъв законопроект. Трябва да бъдат уредени всички дейности, свързани с тези хора. Но когато нещата се правят на парче, бързо за да се включат, само за да се покажат, че ние правим нещо, тогава естествено най-нормалната реакция е ние да реагираме така, че даден законопроект да бъде качествен. Защото аз мисля, че той пък не може да раздели чак толкова. Не би трябвало да разделя. Проблема е, към момента се оказва, че преди да се запознае с законопроекта, за мен беше така изненада това, че в крайна сметка се оказва, че в един край на България показването на думата, да кажем, майка, се казва по един начин, в другата част на България се казва по друг начин. Към момента има едва 42 човека в България, които са по някакъв начин, как да кажем, легализирани за това да превеждат, да правят превод и да обясняват. Това, което предлагат колегите като идея, е добро, но като начина, по който беше написано, просто леко несериозно беше. За това мисля, че в крайна сметка след края на дебатите се получи така едно обединение, което всички бяхме на мнение, че трябва да седнем и да работим заедно по този закон и наистина да предоставим едни важни, да направим един хубав закон, който да върши работа. Добре, още едно обвинение, критика по-скоро, защото хората това гледат. Колко време работите на ден? Така е. Имаше рекорд такъв, 23 минути. Така е. Това е в този случай специалния за 23-то минути. Просто имаше на парламентарен контрол петъчен. Ама то не е единствения. Имаше и друг случай, който е около 30. Около 30, също. Да. Каква е ситуацията? Ситуацията е такава, че в петък просто имаше въпрос само към един министър.
два въпроса, на които министърът се отговори. И, но е важно да се знае нещо друго. Не, то е важно. Защо само парламентарен контрол оставихте в петък, без друга законодателна дейност, както беше преди? Както беше преди, както беше и последния петък. Да. Към този момент, когато се случиха тези неща, беше, смятам, че начинът, по който работи парламента, това е нещо нормално. Имайки предвид, че имаше време, в което трябваше да се, знаете, да се гласува правителството. След това трябваше да се самите, извинявайте, самите кубиси да се сформират, да се гласува, да направят заседания. Mm-hmm. Нали, това е един процес, който е напълно нормален. Колегите от опозицията много добре знаят това. За съжаление, го използват умело. Ако кажем, че това са все пак някакви политически механизми за така, заиграване между управляващи и опозиция, нека да кажем кои са важните неща. Вие решихте, че важните неща за вас специално е тези, за тези промени в закона за движение по пътищата. Да. Важни неща, защо промени, защо не е изцяло нов закон, след като толкова пъти е променен този закон? Само да се върна малко назад, като на предния въпрос, след това ще продължа и към този. В крайна сметка трябва да е ясно на всички граждани, че работата на народните представители не е само в Народното събрание. Ние имаме достатъчно работа и по районите си. Да, всички го казват това. Мисля, то е факт, достатъчно ясно. Относно на закона за движение по пътищата, това е, виждате, последния месец, за съжаление, колко така неприятни катастрофи. Не неприятни, ние се избихме по пътищата. Да. 200 и колко и 20 вече станаха жертвите от началото на годината. Статистиката сочи, че това са, повечето от тези катастрофи са над 70% са заради висока скорост. Когато говорим за, ще разделя въпроса така на две части, когато говорим за промените, които правим в момента, ние всъщност правим няколко промени. Първата от които, мисля, че е най-важна, е премахването на знаците за обозначаване на мобилните и на стационарните камери. Всички знаем, че когато видим камера, така намаляме, след което отново се увеличава скоростта, което е предпоставка за повечето катастрофи. Правейки това, премахвайки тези знаци, смятам, че ние ще така сериозно ще повлияем върху скоростта на пътя, която е, както казах преди малко, и основен фактор. То, но от друга страна пък, това не е ли една превантивна мярка, за да бъде все пак да намалят скоростта? Закон за движение по пътищата в по-голямата... Ако няма такова предупреждение, че има камера или радар, или те ще се движат по същия безумен начин, както следва. След като се движат по същия безумен начин, ще бъдат санкционирани. Аз мисля, че когато даден не, човек... Опитвам се да разбера коя е философията на махването на ами, философията на е точно такава. Да, ще има повече глоби със сигурност. Но тези... То се прави, според мен, за да може да се направят повече глоби, а не да може да се предотвратят повече, да кажем, потенциално престъпление заради висока скорост. Защото има и такава гледна точка. Има и такава гледна точка със сигурност, но не е въпросът ние колко глоби ще съберем. Чух тази гледна точка и с така, разговор с други хора, които казаха, нали, ваша цел е да пълните хазната и така така нататък. Така изглежда отстрани. Да, но реално това не е така. Защото в крайна сметка, ако хората карат нормално по пътищата, те се съобразяват с закона за движение по пътищата, тогава няма да бъде по този начин. Тогава нали, тази теза не може да бъде така реална, защото ако ти спазваш ограниченията, няма да бъдеш губен. Нещо много важно е към което... Но това е доказано, че не се спазват. Не виждате? Да, не Вие се спазват. Вие казахте статистика. Статистиката това сочи, 70% но... 70% от... Не се спазват към момента, защото обикновено се знае къде са камерите, нали? Не един и два случая сме виждали в интернет и по телевизията, където показват как карат с 300 по магистралата, виждат камерата на маляти, след това отново продължават да го правят. Това вече няма да го има. Нещо важно, върху което трябва да се работи. Няма да намаляват повече. Просто няма да намаляват. Като ги губим, като органите на реда ги губят няколко пъти, предполагам, че хората сами ще почнат да спазват закона за движение по пътищата. В крайна сметка, тези мерки, за които говорим, да, има някаква превенция в тях. Можем да кажем, че до някъде са и превентивни. Но в крайна сметка... Искате да отпаднат. Да. Но в крайна сметка, каквито и промени в закона да направим, ако хората и водачите сами не променят начина си на мислене, няма как да... Господин Танет, това е ясно. Ние си го говорим това нещо тук от години. Че работата е в менталитета ни. Като няма менталитет, обаче трябва да има санкции, нали така? Защото като отидем в чужбина да караме,
Всички карат според, според закона. Карат според изискванията. Е. С табели или без табели. В една Гърция, например. Където е да е в Европа, дори... Аз имам... Дето се казва, фас не се хвърля през прозореца на колата в чужбина. Така е, да. Защо е така според вас? Защото... Вижте какво. В България сме свикнали да мислим, че когато... че на нас всичко може да не се размине. Че на нас това не може да не се случи. Че ако не спрат, ние можем да реагираме по някакъв начин. Гърция мислим, че може да не се случи. Но, Германия мислим, Гърция, че може да не се случи. Точно значи, така. Тук няма ли пак някакъв проблем с корупция? До някакъв... Да. Може да се каже, че е така, но това е другата промяна, която правим в закона. Всъщност тези проверки, които ще се правят на място на пътя, трябва да се случват задължително в обхвата на камерите. Тук не говорим за камерите, които снимат превишената скорост, а за камерите, които са вътре в технически средства, които са вътре в автомобила. В самия автомобил, да. В самия автомобил. Защото камерата, само да кажем за зрителите, камерата те хваща, ако само ако си превишил скоростта. Точно. Само тогава се отбелязва, само тогава вече тръгва съответната процедура по санкции. Да, и когато говорим за промяна на... Когато има камерата, снима даден автомобил, че е карал с по-висока скорост, тогава полицаите няма да спират автомобила, както е към момента, директно се изпраща снимката на място на адреса. Ама знаете ли колко много актове падат в съда заради това? Да, това е другия проблем. Ние изразихме, т.е. аз изразих своето мнение, че едно от важните неща, които трябва да се направят, също е промяна в наредбата. Тъй като към момента, ще дам няколко примера, които за съжаление са фрапиращи. Наредбата е от 2001 година. Списъка с наркотични вещества е от 2001 година. Знаете, представяте си колко много нови наркотични вещества се излезали. От 2001 до 2017 излязоха толкова много... Нови, които ги няма в самата наредба. Дизайнерски и разни други дроги, които специалистите са разказвали в студиото, колко са коварни и колко са опасни. Обаче, ако ви спре контролиращия орган, показва, че имат, че сте използвали наркотици, доказва се какъв е наркотика. Ако този наркотик не е в наредбата, в този списък в наредбата, акта пада. Другото изключително фрапиращо нещо е, че препарата, с който трябва да се почисти мястото, което, от което ще се вземе кръвна проба, което е описано в наредбата, е забранен за ползване от преди 15 години, т.е. 2 години след създаването на наредбата. И другото нещо, което според мен също трябва да се промени, това е, че в наредбата пише, че кръвната проба може да се взима единствено и само от лекар. Знаете, че да, на практика това няма как да се случва. Искате да го направите и медицинска сестра да съответно Тоест, тези, да има право. Само тези три фрапиращи точки са важни за точно тези отпадане на актовете. Ако ние ги променим, а ние смятам, че ще се променят, нещата ще се подобрят. Много важно нещо е, което каза министър Московски, ето начина, по който в момента Министерството работи, смятам, че заедно ще работим за промяна на закона. Той каза, че законът трябва да бъде променен в няколко подзакона. Единият, който да отговаря за състоянието на пътищата, другия, който да отговаря за следенето и начина на техническото състояние на автомобилите, и третия, който е изключително важен според мен, е начина, по който се да администрира, начина, по който се провеждат курсовете, изпитите и така нататък. И както видяхме, там има развитие. Там има развитие. Там има правителство по отношение на изпълнително ниво, да. Защото бяха задържани представители на ДАИ заради отдавна публичната тайна, че книжки се купуват. Така е. Аз се радвам, че министър Московски все пак заедно с така успяха да имат волята да почнат да работят в този проблем. Ами аз си мисля, че това може би след като всички знаеха, че има такова нещо, не знам защо са чакали до сега да направят тази публична акция или по-скоро кампанийно се прави от време на време подобна акция в ДАИ, което е странно, защото там пък да си купиш диплома означава, че ти най-малкото нямаш тези умения, нямаш тези... Което е най-страшното. Ти си абсолютно убиец на пътя, това означава. Така е. Даже не можахме да ги сметнем колко са раздарените фалшиви книжки, колко са всъщност потенциалните убийци на пътя. Според намерените пари имам предвид в така тези хора. Там трябва да има нещо много важно, което също трябва да се отчете. Тук говорим вече за отделяне на двата изпита. Този, който е чисто листовките, които се правят, към момента теоретичния изпит, към момента са
там мерките, които са, ги има, според мен са достатъчно сериозни, за да няма как да се повлияе върху тях, защото знаете, там е... Ама вие говорите за тези, които легално ще отидат и ще седят. А тези, които ще отидат, просто ще си купят. Тези, които ще отидат и ще си я купят, пак трябва да минат през този теоретичен изпит, защото там има си камера, която следи. Нямаш достъп до Bluetooth, до Wi-Fi, до каквото и да е. Просто една малка кабинка, в която просто отбелязваш. Къде е проблема просто в практическата част? Практическата част, която и двете са немалко много важни. Но проблема е, така чух тези на различни... колеги, които казват, че всички хора трябва да бъдат уволнени и така нататък. Да, това е една от мерките, които трябва да се вземе. Но ако ние сега уволним тези хора, без да вземем необходимите мерки за това повече да не се повтаря, следващите хора, които дойдат на тяхно место, имат всякакво... Ама вие ги уволнете пък, пак си вземете мерките, защото това не ги увинява. Това е безспорно, просто е важно да се знаят и че мерките, които ще се вземат след това са... Трябва хората да знаят наистина, че хванат ли те веднъж с фалшива книжка, ти просто цял живот няма да караш кола. За такива драстични промени, от такива драстични промени имаме нужда ние. Съгласен съм. Вижте, убиха толкова хора по пътищата. Гледала съм изключително тежки интервюта с майки на загинали деца, студенти или ученици, които в крайна сметка след хиляди дела, които се точат с години, постига се някакво споразумение с прокуратурата, човека условно или лежи една година, я не лежи. Случая Павло, Стара Загора, скоро се сетих, че не сме видели какво се случва там с неговия убиец. Така че, може би в друга посока също трябва да помислите. Това е... Какво значи максимална присъда 5 години, ако предумишлено убиеш човек на пътя? Съгласен съм. Абсолютно съм съгласен. Тези промени трябва да бъдат направени, защото явно българите сме хора, които трябва много сериозно да имаме сериозна санкция, за да направим някаква абсолютно разлика. Абсолютно. Като нямаме менталитет, трябва да имаме санкцията. То е постигнато така и на Запад. Те не че са по-умни да, от нас. Така е. Другото, което е на Запад и много сериозно е заложено, и това е една тема, която аз лично работя може би от 10 години към превенцията именно на намаляване на жертвите по пътищата. Аз мисля, че ние заедно с господин Диков сме подготвили не една инициатива, така подготвяме в момента нещо, което смятам, че ще се случи в септември-октомври, което е чисто превантивна мярка, но менталитетът се променя от малка възраст. Там трябва да бъдат променени нещата, да се говори постоянно на децата какво е правилното, какъв е законът, защо трябва да се спазва и как да се спазва, ако ние успеем да повлияем на тези деца, смятам, че след няколко години в България нещата ще изглеждат по коренно различен начин. За въвеждане на повече часове ли сте ли в училище? За въвеждане на повече часове ли сте в училище? Защото и сега има часове по безопасност. Безопасност на движението. Те са до четвърти клас към момента. След четвърти нямат такива. Първо за въвеждането на такива часове. Второ, смятам, че можем... Откъде ще се намерят специалисти? Мислено ли? Специалисти, смятам, че към момента ние имаме добри специалисти. Администрацията достатъчно. За Стара Загора мога да твърдя, че са достатъчно. А графика и начина, по който ще се случват всички мероприятия, може да бъде съобразен с това нещо. Но не само въвеждането на такива часове. Извън класните дейности са изключително важни. Мисля, че когато бъдат поддадени на децата и на младите хора по интересен начин, по такъв, който той ще им... оставя вниманието, ще им го привлече вниманието, т.е. ще запомнят много повече важните неща в закона. Виждаме, аз често давам този пример, но за съжаление прекалено актуален. Родители как пресичат с децата си, децата казват, че е червено, родителите казват, няма коли, преминавай. Нали, това е нещо, което остава точно това, което се говори за менталитета. Ако ние ясно поставим правилата на децата по начин, по който те могат да ги запомнят, смятам, че няма да имаме проблем. Кога и какво ще се случи сега с тези промени, които предлагате? Предполагам, че още тази седмица ще бъдат включени в програмата на Народното събрание. Радвам се, че заедно с опозицията успяхме да се обединим около тези промени. Надявам се гласуването да между първо и второ четене да мине изключително бързо, дори в рамките на тази седмица да се случат двете гласувания, което ясно показва, че хората, които са в Народното събрание, мислим за това, което се случва и когато се предлагат хубави законопроекти и хубави промени в законите, тогава се обвиняваме за тях. По-нататък какъв приоритет ще следвате?
имам предвид по отношение на законодателна инициатива. Относно закона по движение на пътища? Ами не само този. Явно, че там в тази сфера имате си вашата инициатива. Аз казах... В друга сфера, къде мислите, че трябва да се направят спешно, да се започне да се работи? Сферите, в които спешно трябва да започне да се работи, естествено, това е правосъдната реформа, но това е тема, която смятам, че през последните години прекалено много се преекспонира. Страшно много хора говориха върху нея, упражняваха се, трупаха дивиденти, затова не искам да и аз да бъда един от тях. Има различни законопроекти, които могат да бъдат променени в момента. Един от тях, ще ви дам пример, с закона за младежта и спорта. Според мен има начин, по който да бъде променен така, че активно спортуващите млади хора да се увлечат, което е изключително важно. Ще ви дам един пример. Това е нещо, което така или иначе подготвям. Знаете тези междуучилищни първенства, които се провеждат. Да. Към момента те се провеждат от януари до май месец. Аз смятам, че това е нещо, което може да става от началото на година, т.е. от септември до края на годината юни. По този начин моите хора наистина масовия спорт ще бъде увеличен. Има ли база за това нещо? Във всички училища? Вие знаете по състояние за дворовете и... Дворовете, да. Аз мисля, и че салоните. В Стара Загора смятам, че господин Тодоров така, пред първия сега и този мандат, мисля, че са останали 3 или 4 училища, които не са ремонтирани, които към момента влизат за ремонт тази година по проекти, което значи, че базата им ще бъде изключително, но така направена както трябва. Какво ще казва този закон? Какво ще казва? Не, специално това, за което говоря в момента, това е една промяна в наредбата на Министерството. То скоро в подзакон. Да. Но трябва да се стимулира младите хора да спортуват. Това може да стане първото нещо. Аз като родител напълно нормално е да не искам да пусна детето ми да спортува в даден спорт, който е на дадено място, което не е ремонтирано, опасно е и така нататък. Първото нещо, което ние трябва да направим е да обърнем внимание на базата. Това е приоритет и на правителството към момента, знаете, нещо, което ние бяхме заложили в нашата предизборна програма и ще работим изключително силно върху това. Когато ние имаме една добра база, тогава ние можем да кажем на децата, добре, заповядайте, спортувайте. Смятам, че това е пионер и пример за това нещо е Стара Загора. Добре, разбирам, тук принцип приоритет в местната власт е спорта. Така. И вниманието на спорта. Само последен въпрос, свързан с едно събитие, което предстои в Стара Загора, съответно местния референдум за Бедечка. Той ще се проведе на 18 юни. Да. Тази неделя, какво е вашето мнение? И какво ще призовете своите или гражданите, които са ви избрали? Това, което направих, инициативата на групата Общински съветници, която предложи този референдум. Смятам, че е най-правилното нещо, което може да се случи. Вие подкрепяте това, че трябва да има референдум. Трябва да има референдум и хората трябва да излезнат и да дадат своето мнение, трябва да гласуват, защото по този начин ще изразят мнението си и желанието какво се случи с, да кажем, една местност, защото не искам да влизам в парк или квартал. Пазите се от това. Пазя се от това, да, не е правилно. Няма ли да застанете на една от страните и да агитирате в полза на парк или квартал? Не, към момента не бих го направил това нещо. Не смятам, че това е нещо, което трябва да бъде политизирано. Този референдум е изключително голяма важно за нашия град. И ако някой от партиите се позволи да играе чисто политически върху референдума, смятам, че само ще загуби. Има и още един такъв момент с този референдум, че в крайна сметка хората казаха, общинските съветници си измиват ръцете така, по този начин. Така. Защо ние да решаваме? И казусът всъщност е в съда. Казусът е в съда, какво се случва, ако съда, тъй като съда ще се произнесе по-късно, отколкото ще се проведе референдума? Знаете какво следва? Ако референдума, ако хората на Стара Загора кажат, гражданите на Стара Загора кажат, че това трябва да бъде парк. Ако пък съда каже, че референдума не е законен? Аз мисля, че се излезнаха със съда. Чакаме отново решение на съда. Това е атакувано във Върховния съд. Да, атакувано е във Върховния съд. Първото решение е излезна. Мисля, че няма да има разлика с второто решение. Тоест няма да има разлика. Тоест смятате, че това ще бъде законосъобразен? Абсолютно. На референдум. Така смятам, да. А ако има по-малко 40% активност, той няма да е валиден. Той няма да е валиден, но все пак гражданите ще са дали своето мнение, което на местната власт трябва да даде ясен знак какво трябва да се направи. Референдума е най-правилното нещо. Не смятам, че аз не искам да бъда като защитник на колегите общински съветници, но в крайна сметка тук става въпрос за изключително много средства, имайки предвид бюджета на Стара Загора.
трябва да е ясно и в единия и в другия случай какво ще коства това на града, за колко време и по какъв начин това ще се отрази на гражданите. Важно е хората да се интересуват, отново го повтарям, какво за всички тези неща и да излезат да дадат своето мнение. Защото в противен случай ние продължаваме да влизаме в една спирала. Една спирала, която, за съжаление, може да бъде спрядана още 2000-2001 година. Ако можеше, но... да върнем времето назад, е, да. Нямаше да сме на тази тежка ситуация в момента, свързана. Абсолютно с, е така. Така че не мисля, че едни средства, които са, бих казал, около 30-40% от около 30-40% от бюджета на Стара Загора, общинските съветници трябва да вземат реално решение за това. Защото... Мисля, заради толкова, защото са толкова много пари. Затова ли? Първо, защото са толкова много пари. Е основното, което пък по свой начин ще повлияе върху развитието на града, пак казвам, в единия и в другия иначе, случай. Ама иначе пък излиза, че гражданите сами да си гласуват да си увеличат данъците. Така излиза. Не мога да застана за тези думи. Гражданите излизат и казват своето мнение. Начинът, по който тяхното мнение ще бъде реализирано, зависи от общинските съветници. Добре, благодаря ви за това участие и ви желая ползотворна седмица в Народното събрание. Рекламите, след което очакваме Халил Летифов, с който също ще си говорим за парламентарната дейност пък на представителите на ДПС.